Здравейте с новото видео от NixonBao. Дойде време да изтеглим и победителя от четвъртото издание на анкетата Next Trend, в която знаете, че този път темата беше за дизайна и ролята му при избора на нов мобилен телефон. След отсяването на отговорите, т.е. премахването на празните отговори на последния отворен въпрос, виждате, че участниците са 1249, т.е. 1248, като премахнем първия служебен ред от Excel таблицата. Затова въвеждаме в сайта, в който винаги теглим до горна граница 1248. Натискаме Play и печелившият ще бъде под номер 574. Връщаме се в същия този файл. И под номер 574 намираме човек с името Росен Ковачев, чийто отговор е: качествените материали и дизайна имат огромна роля в избора ми. Така че честито на Росен, ще получи имейл, с който ще се уточним как да получи наградата си. А на останалите късмет в следващото издание на Next Trend, което започва съвсем скоро. Така че успех!